Здравейте отново! Днес е втората презентация от цикълът Нов поглед върху денталните материали. Днес темата ще бъде продуктите на фирма Хема Електромет Полша. Фирмата се намира в югоизточната част на Полша, град Жешов, на около 200 км от Краков, близо до украинската граница. Това е индустриален град с около 200 хиляди души. Фирмата е доста стара, отдавна работи, специализирана е в дентални препарати и субстанции, разтвори, които добрата дентална практика се използват ежедневно. Започваме с иригационните разтвори за коренови канали. Това са 5 вида разтвори. Първо, това са натриев хипохлорид 2% и натриев хипохлорид 6%. Интересното при тези разтвори е, че когато се отвори капачката, има специален адаптор, който е съвместим с принцовката Luer-Lock, която се завинтва в този адаптор. Той е вътре и може да се обръща шишето, може да се изтегля добре разтвора и да се промива. Това важи за всички видове иригационни разтвори, за да няма протичане, прехвърляне. Натриевия хипохлорид има свойствата да разтваря отпилките от канала, органичните вещества и лесно да ги премахва. Има, както се разбра, два вида процент. Другия много важен разтвор е глюксодента. Той е 2% разтвор на хлорхексидин глюконат. Защо трябва да има такъв разтвор? Защото когато имаме пулпити, възпаление на пулпата и загнездени Enterococcus fecalis и Candida albicans, две бактерии, които ако останат в канала и след като канала се запълни, могат да дадат проблеми след години. Затова новата концепция в ендодонтията, американската, е много добро промиване на каналите, преди да се запечата с каналопълнежните средства. Друг разтвор ендосала, той съдържа 15% ЕДТА, етилен диамин тетраоцетна киселина. Тя подпомага разширяването, проникването на каналните инструменти и предотвратява тяхното счупване и много добре също почиства канала от органични отпилки. И вече последния петия разтвор, това е лимонената киселина, 40%, която разтваря всички остатъци от кореновия канал. Тоест, нашата цел е да промиеме много добре канала, да унищожиме всичките микроби и бактерии и след това вече да го запечатаме с каналопълнежни средства. Какви каналопълнежни средства фирмата предлага? Тя предлага Хемасил. Това е прах, който съдържа кортикостероид, хидрокортизон ацетат и диотимол, който се разбърква с ергенол. Това е класическата френска школа ендодонска. Този препарат е синоним на кортизомола, на ендометазона. Прахта е 14 грама. При тях, съответно, тези две съставки имат противовъзпалително действие, антисептично и когато се запълни с тях, сме сигурни, че дори да възникват някакви вторични възпаления, тези съставки, хидрокортикостероидната съставка и диотимола ще предотвратят развитието на възпалителни процеси. Друг препарат, който е вече класическия, това е Синтекса, това е паста с принцовка, двойна, с смесителна канюла. Смесителната канюла, той е на база на епоксидна смола. Те запечатват този тип продукти, запечатват канала и вече има новите продукти. Това са биокерамичните силъри. Фирмата не предлага такъв биокерамичен силър. Ние като фирма
внасяме един италиански продукт. Ендорут се казва. Продължаваме с продуктите на Хема. Също един много важен разтвор, канал Драй. Той се използва и за промивки на канала, и също и за почистване на изпиленото зъбно пънче. Той съдържа изопропилов алкохол и ацетон и изпълнява две функции. Първата е да подсуши канала или зъбното пънче и да премахне мазнините, обезмасляване с ацетона. Така че той също е към тази група за промивка на канала. Сега, други два много важни продукта са ендогел и ендокрем. Това са гелообразни и пастообразни 15% нови препарати, съдържащи ЕДТА. Каква е разликата между двата? Ендогела си е чист хелатор, ЕДТА 15%, докато ендокрема, освен ЕДТА, има и 10% уреа, карбамиден пероксид. Този карбамиден пероксид, когато канал е разширен с ендокрема и след това започваме промивката с хипохлорида, много добре взаимодействат. Образува се една пяна, която много лесно премахва отпилките в кореновия канал. Тоест, двата препарата, хипохлорида и уреята в ендокрема си взаимодействат, имат синергичното и нареченото синергично действие. Други интересни препарати, това е Апекс пастата. Това е калциево-хидроксидна паста, която има всички функции на един калциев хидроксид за временно запълване на канали при лечение, за покритие на пулпата, директно и индиректно. При него важното е, че има алкално pH 12,5 pH, което също е бактериостатично, с бактериостатичен ефект. Биопулпа е калциохидроксиден на прах. Както този е на паста, има го на прах, той е за болекара, може екстемпоре да си направи върху неговата плочка, блокчето, да си направи собствена калциохидроксидна паста, като добави и йодоформ. Да си получи една калциохидроксид с йодоформ. Тъй като вече готови такива пасти с наличие на йодоформ не се предлагат, поради това, че в Европейския съюз, в корейски фирми предлагат, но те нямат CE маркировка, която е задължителна, т.е. няма сертификат, европейски сертификат. Така че за йодоформа, който е с антисептично, противовъзпалително, хубаво да се добави. Друга субстанция, цинкофокис евгенол. Цинкофокис, ето го и той с евгенола и се получава тъй наречената паста цинкофокис евгенол. Това е също и за запълване на канали, и за подложки. Друг интересен препарат е Гутап, който е евкалиптово масло за разтваряне на гутаперка и релечение. Два продукта, които са Хемаполиш 1 и Хемаполиш 2. Това са едната паста, Хемаполиш 1. С нея почистваме зъба, зъбната плака, оцветявания, налепи. Тя е алтернатива на пясъкостроиването, на използването на Airflow-то. Съдържа и хидроксилапатит. Почиства и зъба, коронката и неговата шийка. И наличието на хидроксилапатит премахва свръхчувствителността на шийката. След като се почисти зъба, може да се използва Хемаполиш 2, която е вече полирната паста, която полира. Тя се използва както след Хемаполиш 1 и след почистване на зъбен камък. Два много важни продукта на фирмата, които се търсят на пазара и трудно се намират. Това е камфенола и формакрезола.
Камфенол е разтвор на хлорфенол камфора, формакрезола е формалдехид с фенол. И двата препарата са от старата стоматологична школа, дезинфекцират коренови канали и се използват за лечение и на дълбоки кариеси, и на възпалителни процеси, така че те са много изгодни ценово и вече ги има от европейска фирма, тъй като трудно се доставят от страни извън Европейския съюз. Продуктите на фирмата са описани в този каталог. Ние го имаме на английски език, на полски език. Имаме и тази прайс листа, която я пращаме по Viber, по имейл на всички, които се интересуват. Един също интересен, важен препарат е Автидент паста, която се свърши на последното изложение в хотел Астория, конгреса на Зъболекарския съюз. Автидента е паста с хиалуронова киселина, която лекува всички афти-лезии в устната лигавица, предпазва я при неудобни протези, при ортодонските пластинки, апаратчета, така че много важен препарат на много добри цени. Всичките продукти на фирма Хемапол, на Хема Електромет, са на много добри цени. И ние сме техният официален вносител, така че може да се обръщате към нас за всички техни продукти. Следващата презентация ще бъде за ендодонските пили на фирма Ендостар Полдент, също от Полша. Благодаря, до скоро виждане.